Николай Михайлов, вратар на българския национален тим по футбол, подписа договор с Левски до 30 юни 2021 година. Стражът, който е на лагер Слововете преди мачовете с Чехия и Косово, се срещна с изпълнителния директор Павел Колев на базата в Бояна. Шефът на сините донесе договора, който и двете страни подписаха. След срещата стана ясно, че Михайлов не е получил увеличение на заплатата, а остава при сегашните си условия. Както е известно, той се завърна на стадион Георгия Спарухов в края на ноември 2018 година след пауза от 12 години. 30 годишният Николай игра в 16 от 17 те мача на сините през изминалата пролет, като пропусна единствено двобой от последния кръг на Първа лига срещу Бероя. Той запази вратата си 6 пъти суха, а два от тях бяха в дербито с ЦСК София. Михайлов има общо 30 мача за първият им на Левски, като е играл в А-група, Купата на България, Купа на Лефа и Шампионската лига.